Добър вечер. Сега да ви представя кандидат кмета на партия София. Да ви попитам нещо, може ли само два въпроса? Или три, ако бъдете така добра. Кажете. Ето една моя картичка, аз съм кандидат кмет за София. Бюлетината е номер 10. Да. Имате ли роднини в чужбина? Ами да, аз самата имам нещо. Самата имате нещо, Да, какво? кажете, да. Това никак не И е. вижте какъв хубав мъж е, нали? И сега съм и кандидат кмет за София. Да. Да ви попитам само към вас въпроса. Какво най-много ви дразни в София? Кажете ми какво не ме дразни, ще ми зададете по-лесен въпрос. Това го чух вече. Да. Това ми го казах. Кажете ми просто една или две неща, които ви дразнят. Ами, какво да ви кажа, аз съм адвокат и в моята област, в областта, в която работя, всичко ме дразни. Всичко ви дразни. Да, Съдебна система? абсолютно. Това Да, е и тъй като имам база за сравнение между България и Израел, мога да кажа, че разликата е от небето до земята. В Израел, между другото, българската общност е доста Да, сериозна. първите В избори Яфо. там, когато дойде царя, така наречения цар, нали? Тогава гласувах в посолството ни там. Тогава живеех там и гласувах там. Така че имам база за сравнение. Но повечето хора, които нямат база за сравнение, не знам как се вселяват тук. Това е хубав въпрос. Същото се го казвали, аз имам приятели, които живеят в Израел, те държаха българския ресторант София. Аз живея в Хайфа, доста е далеч Хайфа от Израел, живеете. да. В подножието Но при всички положения, без значение, че сте в полувоенно положение, по-спокойно се живее от България, нали? Далеч по-спокойно. Вярвайте Това е ми, хубаво да го много запишеш, по-спокойно далеч е, по-спокойно. Да, защото там всичко е уредено. Нямам проблеми да чакам по опашките. Вие знаете ли, да че си... аз потърсих израелския посланник по повод невъзможността на българи с двойно гражданство да бъде вписан в нашите листи. Така? Емил Велев, който не знам дали го познате, беше дълги години футболист в Израел. Той е с двойно гражданство и заради това беше възпрепятстван и не можахме да го впишем в нашите листи за общински съвет. Което е пълно безумие. Вие знаете, че в Израел имат по няколко гражданства хората в Кнесета. Твърде уредена държава и с много голяма толерантност между хора от различни общности и етноси. А по принцип има ли проблем на... Не говоря само за българи, там има и голяма руска общност. Разбира се, там са най-голяма руската общност. Така наречения наш дом. Дали? Да, репатриантите от Русия са най-много. Те по 600 хиляди на година бълват. Има ли такава ситуация, където израелци с двойно гражданство да не могат да вземат определени позиции, да не могат да участват в политиката, да не могат да бъдат в парламента? Значи, такъв дискриминационен елемент няма. Ето, това е хубаво да се види, да се чуе и да се знае. Да. Не само в Израел. Никъде по света няма. Всички държави, които са уредени, това нещо предполагам, че го няма. Аз имам база за сравнение между Израел и България. Така. Знаете ли, че в България, без значение, че сте български граждани, че сте родена тук, понеже имате второ гражданство израелско, по никакъв начин не може да присъствате в българската политика. Единственият ви начин е той е активен и може само да гласувате, да избирате едни хора, които не искате. Не е само в политиката. Кажете ми друго Че място, не е само в защото не е политиката, само не в можеш да политиката присъстваш. това. Въобще не Аз можеш да като присъстваш. адвокат не мога да се реализирам тук, ако имам това двойно гражданство, искам да кажа. Защото за да бъда адвокат тук в Израел няма пречка. Аз там ще си бъда адвокат. А коя е ще си пречката? взема лиценза. Значи тук пречките са много големи. Те са невероятни. Да не пречиме тук на... Не, тя е с нас. Тук сме всички. Това е Руслана Попова. 20 човека. Слушам ви, защото паднахме наистина на находка във ваше лице. Ами, не знам дали е находка, Находка, но... понеже се запознаха, много от българите почти не знаят. Значи, че моите деца съществува. са с израелски паспорти. Аз имам 4 деца. Едно дете съм Да взела са ви живи и здрави. Едно детенце съм взела от дом тук в България да го отглеждам. За съжаление, тази държава не ми дава нищо. Аз не искам да ми дава. Аз не искам да ми дава. Да не ви Значи, пречи. пречките, да. Но като адвокат, въпросът, нали, това, което започнах да коментираме, е като адвокат, значи там нямам никаква пречка. Минавам, взимам си лиценз, взимам си изпитите, аз си работя и никой не ми пречи. Но в България условията са просто не можеш да ги прескочиш. Те са толкова утежняващи, че няма как да стане тази работа. Има как да стане. Няма как да стане. Решението го пише тук. Решението, Другата България.
Значи Това е Само решението. за госпожата Може ли Нина. да ми дадете една ваша картичка? Да. С удоволствие бих се свързал и много бих се радвал, Да. ако вие ми се обадите и аз мога да бъда полезен. Кантората ми е тук на Кировска и Вашингтон, няма никаква пречка, но не знам какво мога да ви бъда полезна, защото тук нещата са толкова утежнени, че аз думи не мога да намеря подходящи, за да изкажа. Благодаря ви. Okay. Значи Израел казва, че е полицейска държава. Да, тя е полицейска държава. Обаче тук в България полицейщината е анархия. Там е всичко синхронизирано и законосъобразно. А тук е пълна анархия. Вие знаете ли правният абсурд, с който днеска ни отказаха регистрация? Казаха ми регистрация. Казаха регистрация, аз съм регистриран като кандидат кмет. Така? Но исках да участвам като общински съветник с втория ми паспорт, който е финландски. Така. Те ми отказаха регистрация с една единствена Какъв е мотива? мотива е, че позовавайки се на закон от времето на Тодор Живков, българските документи за самоличност, Така. всички български граждани трябва да се легитимират пред българските институции със своите български документи. Този закон обаче е в сила преди България да влезе в Европейския съюз 2007 година. Значи, С влизането в 2007 година е валиден Лисабонския договор, Европейската харта за човешки права и Европейската... има ли такива? Има Има ли? Има И такива. кой ги спазва? Това е интересен въпрос. Кой ги спазва? ЦИК. В Европа ги спазват, питайте но ги нас как. В не. Европа, понеже аз идвам оттам, в Европа се спазва. Тук не ги спазва. Аз преди доста години дойдох от някъде и единствено дойдох заради децата си. Но пълно разочарование. Това е начинът. Другата България е бюлетина номер 10. Лека по лека поставяме началото, ще видим края. Така добре, но след като не ви регистрираха, как ще... Не, те ме регистрираха като кмет. Сега ще ме принудят да се регистрирам с българските ми документи за самоличност. Аз исках да покажа, че системата не работи. Имат Провокирах ги. един такъв номер, че 6 месеца и един ден трябва да се пребивава тук. Имам всичко това, аз отговарям на тези. Отговаряте. Отговарям. Не, те в смисъл не могат, не ми дават възможността да се самоопределя какъв съм. Нищо, че съм европейски граждани, което е пълно нарушение на европейските норми. Вие сте юристи, го разбирате. В ЦИК не го разбират. 2004 година така ме помолите да съм адвокат на една партия. Искам да ви кажа, че се блъска с тези проблеми и никога в тази мръсотия, Повече да не няма кажа по-нецензурна дума, не желая далече от това. Вярвайте ми, че е така. Имам някакви наблюдения. Опит нямам. Все някой трябва да В прехвърли политиката съм хюмора, нали политикан, но знаете. в работата си Желая ви успех и лека вечер. Благодаря ви за